щастливи имена? Отговорът е: щастливи имена са тези, в които има струпване на знака А, като Атанаси. Атанаси значи безсмъртие, които имат възвишено значение, да кажем Анастасия, което значи възкресение, Анастасия, Атанаси значи безсмъртие. Това са щастливи имена, в които струпване на А, или в които има някакво възвишено значение, или в които има божествена частица. Ел, Ал, Ил. Благи имена са имената на добродетелите. Любов, блага, добрина, радостина, радина, радост и така нататък. Силни имена са имена като Ива, Вяра, Надежда, Светла, Тодора. Те подсилват човека. Най-важна е първата буква. Тя определя съдбата. Последната буква означава как човек ще изпълни програмата си. През какъв път ще мине. Как точно.